Дами и господа, скъпи приятели, добре дошли на нашия празничен концерт Коледни вълшебства. Коледа е един от най-светлите и любими семейни празници. Празник на добротата, на мира и радостта, на мечтите и желанията, на надеждата за едно ново, по-добро начало. Малки и големи очакват вечерта с трепет и вълнение, заобиколени от любимите си хора. Създайте своята феерична коледна приказка с нашите музикални изпълнения. Усетете духа на Коледа с нашия празничен концерт. Достатъчен за една година. Малко обич, но истинска. Малко любов, но незабравима. Малко емоции, но за цялата 2013 година. Дари с това хората, за да те аплодират. Не с ръце, а с душа и сърце. Аплодирайте изпълнението на най-малките изпълнители Десислава Сланчева и Елица Иванова.
на Коледа е да си кажем и покажем, че се обичаме. Защото не е ли това най-святото чувство? Не е ли в това магията на празника? А за тази магия сме нужни ние и нашите чувства и прекрасното усещане да бъдем добри, да раздаваш добрина и да получаваш удовлетворение от това, че си направил някого щастлив, че си го накарал да се усмихне и да почувства в сърцето си топлината на коледния пламък. А това всеки може да го направи. Всеки, без да са нужни средства. Така че направете Коледата си вълшебна и топла. А сега ще ви стоплим с изпълнението на Бориса Елчинова. Коледа сплотява хората и ги прави по-добри. И за да усетите пълноценно духа на празника, нека поканим Цветелина Атанасова с изпълнението на коледна песен. The most beautiful time of the year, lights with the streets bring so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I will be under the mistletoe. I don't wanna miss out the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'll be under the mistletoe. You, shall be with you, you, shall be with you, under the mistletoe. With you, shall be with you, shall be with you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a high July. I should be playing in the winter snow, but I'll be under the mistletoe. I don't wanna miss out the holidays, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'll be under the mistletoe. You, shall be with you, shall be with you, under the mistletoe. You, shall be with you, shall be with you, under the mistletoe. Ще чуете малки и чуди бар в изпълнение на Кирил Александров.
Коледа се случват чудеса. Малки и големи, пишем писма или отправяме молба към добрият дълбат брат старец. Скъпи дядо Коледа, моля те, отвори сърцата на хората и във всяко сърчице остави по едно зрънце обич. Направи така, че всеки да намери своето изворче, от което да черпи шепа водица, за да полива своето зрънце. Направи така, че тук, на земята, хората да се превърнат в истински, обичащи същества. Нека това бъде и моят подарък за теб. Дядо Коледа, като погледнеш от високо, летейки шейната си, да видиш безброй светещи пламъчета и тези светлинки да са от обичта в сърцата ни. Нека тези пламъчета на обичта да осветяват пътя ти в нощта, за да не пропуснеш и най-мълчаливото дете, свито въгълчето на мрака. Нека тези пламъчета от човешките сърца да сгреят и те в нощта на Коледа. Аз вярвам в чудеса. Направи това чудо за мен, за нас, за всички ни. Нашият следващ подарък за вас е произведението Мечтание от Робърт Шуман в изпълнение на Борис Елчинов. Единият е като мислиш, че не съществуват чудеса. Другият е като мислиш, че всяко нещо е чудо. Алберт Айнщайн. Аз вярвам, че всяко нещо е чудо. Стига да имаш очи да го видиш и сърце да го приемеш. Вижте и чуйте Анита Мехомийска с валс от Шопен.
вълшебства, за чудеса, за приказна магия. А какво е магията? Бягство от реалността или самата реалност, която всъщност не виждаме? И защо ни е? За да стане светът по-пъстър и по-красив? Или може би да осъзнаем, че светът наистина е разноцветна дъга. Стига да имаме очи да я видим и сърце да я приемем. Ще чуете лунната соната от Лудвиг ван Бетховен в изпълнение на Борис Ерчанов.